Представи си ревящ мотор, червен шлем, писти, които горят от скорост и любов, която се развива на пълна газ. Именно такъв свят създава Лора Нашън в ускорение. Първа книга от поредицата Dirty Air, ако правилно го произнасям. Това е роман, който не просто разказва романтична история. Той те кара да усещаш бензина, да чуваш двигателя, да дишаш напрежението. Накратко за сюжета. Ноа Слейд е наследствен пилот от Формула 1, човек свикнал да командва всичко. Колата, имиджа, дори собствения си образ пред феновете. Но зад очарователната фасада се крие мъж, който не позволява на никого да го нарани емоционално. Той е като машина, настроена до съвършенство. И това му дава сила, но и самота. Майя Алаторе е млада, амбициозна и скопнеш към приключения. Тя иска да види света, затова се присъединява към брат си, който е състезател във Формула 1 и е конкурент на Ноа. Майя е гласът зад кулисите на спорта, показва какво се случва в бокса, далеч от блясъка на камерите. Между Майя и Ноа тлее привличане като искри от утаяване на гориво, но любов в свят, където всяка крачка се наблюдава, не е лесна. Залозите са високи, правилата строги, а сърцата често са на залог. Какво прави тази книга специална? На първо място, адреналинът е навсякъде. Не само защото сме на състезателната писта, но и защото емоционалните конфликти са като остри завой. Рисковани, бързи и неочаквани. На второ място, романтиката е динамична. Това не е просто той и тя се влюбват, а той и тя се влюбват, докато болидите реват и ускоряват. Авторката умее да балансира между спортна символика и човешка уязвимост. Не просто виждаме пилот, виждаме човек и не просто виждаме асистент, а виждаме мечтателка. А за кого е тази книга? Тази книга е за феновете на спортни романси, особено тези, които обичат Формула 1. За читателите, които обичат страстна, но емоционално наситена проза, не е просто сладък роман, а роман с пулс. За тези, които търсят история за растеж и преодоляване. И Ной и Майя имат свои вътрешни битки и да преосмислят това, което искат и кои са те. Като цяло книгата е много лесна за четене. Дадох и 4 звезди, защото не е моя жанр, който ме кара да тръпна с нетърпение и да искам да чета отново и да разбера какво ще се случи накрая. Но определено е леко романче. А вие чели ли сте романтична литература, свързана с спорт? Имам предвид такъв тип литература, като от